Мина твърде много време, откакто се видяха за последно, но предстоящите 3 дни бяха само за тях. 47 нямаше нищо против, че няма да прекарат времето в уюта и уединението на дома а ще останат в хотел като Ген и Гежа Рипър. Важното беше, че отново са заедно. Диана му беше казала да вземе новата покупка, която направил наскоро, докато се е опитвал да остане незабележим, и спомена, че е подготвила някои от старите им аксесуари, подразвайки го с тази новина. Дали знаеше, че той прекарва последните няколко нощи в очакване, неспособен да заспи? Едва успяха да затворят вратата зад себе си, когато влязоха в стаята. Докато разменяха целувки и думи като «липсваше ми», започнаха да се разсъбличат по пътя към банята, прегръщайки се под топлата вода. Диана го хвана за ръката и го заведе обратно към спалнята, но за изненада на 47, тя го накара да седне в удобното кресло вместо на леглото. Подаде му елегантна кожена кутия, която съхраняваше техните специални вещи. Усмихвайки се, тя седна в скута му, шепнайки колко много го е искала, докато го целуваше нежно. 47 отвори кутията и разгледа съдържанието й, опитвайки се да реши какво да избере, но вниманието му беше отвличано от нейните ръце и докосвания. Това го караше да се изкушава да я отнесе направо към леглото, но той реши да се наслади на момента, за който е мечтал толкова нощи. Той избра един от аксесуарите и го използва внимателно, за да я подготви, докато Диана го прегръщаше и му шепнеше колко й липсва. Когато тя беше готова, 47 се погрижи да използва новото си допълнение, което бе избрал преди време, внимателно и с грижа за нейните желания. «Как се чувстваш?» попита той, а тя отвърна с тих стон, който бързо премина в по-дълбока въздишка, когато той активира допълнителната функция. «Искам те», прошепна тя, но той и отвърна с усмивка. «Търпение!» Диана се отпусна напълно, доверявайки се на всяко негово движение, докато той продължаваше да увеличава интензивността на моментите, които споделяха. Накрая той я пренесе на леглото, където продължиха да се наслаждават един на друг, използвайки новите си находки и изразявайки чувствата си чрез движенията си. Това, което последва, беше отражение на тяхната близост, внимателни докосвания, споделено желание и взаимно разбирателство, което ги сближаваше още повече. 47 я наблюдаваше внимателно, докато тя се отпускаше под неговите грижи. Всеки нейн стон и движение го мотивираха да продължи, давайки и точно това, от което имаше нужда. Когато тя затвори очи и се усмихна леко, той знаеше, че всичко, което прави, е правилно. Върна се към кожената кутия, избирайки следващия аксесуар, и го подготви с внимателни и точни движения. Диана наблюдаваше всяко негово действие, загледана в него със смесица от любопитство и желание. Когато той пристъпи към нея с новото допълнение, тя леко кимна, готова за всичко, което той беше подготвил. 47 внимателно приложи аксесуара, наслаждавайки се на нейните реакции. Нежни въздишки, които му подсказваха, че се чувства добре. Всяко движение беше премерено, всяка стъпка, внимателна и съобразена с нейните нужди. Когато тя го погледна с усмивка и прошепна «Още...», той се наведе към нея и я целуна, обещавайки и с поглед, че ще изпълни всяко нейно желание. Той продължи да изследва какво й носи най-голямо удоволствие, използвайки всичко, с което разполагаха. Внимателно се грижеше за нейните желания, съчетавайки действията си с нейните движения и реакции. Когато тя достигна до върха на своето удоволствие, 47 се облегна назад за момент, за да я наблюдава. Виждайки я толкова спокойна и удовлетворена, той се почувства напълно свързан с нея. Но играта не беше приключила. Той продължи да й доставя радост, като този път използваше всичко, което знаеше за нея.
Движенията му бяха бавни и плавни, насочени към това да удължи момента възможно най-дълго. Диана се усмихна и го погледна с сияещи очи, прошепвайки тихо: "Ти си всичко, което съм искала." 47 почувства как се засилва връзката им със всеки изминал миг. Той внимателно продължаваше да следи всяка нейна реакция, готов да се адаптира към желанията й. Когато тя прошепна с леко задъхан глас, че иска още, той се усмихна топло и отговори със спокоен тон: "Имаме цяла нощ." Той й даде време да се отпусне напълно, преди да се върне към своите жестове, които бяха едновременно грижовни и уверени. Когато тя затвори очи и усети нежността в неговите движения, се предаде напълно на момента. След това той взе нов аксесуар от кутията, който отдавна искаше да изпробват заедно. Диана погледна към него с интерес и одобрение, насърчавайки го да продължи. 47 приложи всичко, което знаеше, за да направи преживяването им незабравимо. Той работеше внимателно и търпеливо, като обръщаше внимание на всяка нейна реакция. Когато тя се отпусна в пълно удоволствие, той нежно я прегърна и я целуна, за да покаже, че е до нея. Въздухът беше изпълнен с тиха благодарност и взаимна близост. "Ти ме познаваш толкова добре", каза тя, докато го гледаше с усмивка, а той само кимна и я целуна отново. Миговете, които последваха, бяха изпълнени с тиха наслада. Те се наслаждаваха на присъствието си, движейки се в синхрон, без да бързат. Всичко, което правеха, беше израз на доверието и привързаността, които споделяха. Когато всичко приключи, те останаха заедно, сгушени в леглото, разменяйки си нежни думи и погледи. Диана се облегна на рамото му и прошепна: "Тези дни са само наши." "Винаги", отвърна 47, държейки я близо до себе си. Те заспаха в прегръдките си, удовлетворени от времето,